Здравейте отново. Стигнах до магазина и потеглям. Аз имам още 5 евро и 60 цента. И сега ще ви кажа какво ще си купя. Там също бакерайници. Гледам тук започва. Дано да има от тези. Дано! Не! Този ги няма. Случва се. Случва се. Често се случва. Тогава ще има нещо... сладколи. Но никъде не пише цената. Ще потекнем. Не. И не. О! Потеглям. Нямам шоколад. Какво да си купя? Колко много сладко. Няма за жалост нищото. Аз имам идея. Аз съм малко ботаничка. Ако има те, ще си взема. Не. Вкусно трябва да си взема. Чоко потатера. Яфа кейк е вкусно, но тези купиш, не. Ще взема чипс. Тук са чипсовете. Трябва да има промоция. Никой няма промоция. И виж, най-ефтините ги слагат най-отзад. Защото искат да взимаме от тези на Принглс. Който е адски. Гладен съм. Ще ето това. 2 евро. Просто не съм ял чипса от, не знам, от месеци. Сега, бай-бай. Ще се видим по-късно.